Етноселище Грека е частица от красотите български, които те връщат назад във времето. Там по-големите си спомнят някогашните български традиции и занаяти в автентична обстановка, а по-младите виждат наживо това, за което може би са чували. Традиционните български занаяти, гранчарство, дърворезба и да бъдат, разбира се, част от тях, да яздят кон, да откъснат домат от екоградината, да вкусят традиционната българска кухня. Етноселището, разположено над радомирското село Дрен, на 6800 квадратни метра, на 1100 метра надморска височина, в полите на планината Верила. Вечно усмихнатата Нина Деспотска ни посреща, жената, която движи всички дейности на Егрека, с емоция, любов и сърце, и с нейното усещане. Егрека е събрала мириса на моето детство, събрала аромата на кухнята на майка, събрала е всички онези хубави празници и традиции, които съм съхранила в сърцето си, с надежда да ги предам и на моята дъщеря, която се занимава с народно пеене, и да носи посланието до повече деца, хора, и да ги кара да се връщат назад към природата, към истинското българското. Егрека за мен е моето сърце.